Всъщност Фондация Because вече 10 години правим програма, която променя тютюнопроизводителните общности. Тя е програма за истинските неща в живота, за децата, знанието, здравето на възрастните хора и шанса за предприемачите. Равносметката на програма Забавно лято, грижовна есен е сърцатата работа на много професионалисти в регионите, в които работихме и оставихме значимо наследство в хората, които сега могат да продължат сами – учители, предприемачи, местни хора. Програмата Забавно лято, грижовна есен е единствена по рода си, тъй като тя е най-дългосрочната и устойчива програма за подкрепа на бизнеса, образованието и медицинската грижа в тютюнопроизводителните региони в България. Програмата е много лична, много вдъхновяваща и провокира. Вдъхнови ме възможността да се срещна с хора, в които наистина виждам блясък в очите, а да снимаш хора, които се вълнуват от това, което правят, е най-голямото щастие. Така че всеки един миг по време на снимки за изложбата беше за мен малко приключение и мисля, че си личи от кадрите, които съм направил. Оставяме в регионите сериозно наследство. Няколко училища са вече със статут на иновативни, благодарение на участието в тази програма. Оставяме предприемачи, които продават и в България, и в чужбина дори, израснали хора в рамките на програмата. Много благодаря на Филип Морис България за страхотното партньорство, за възможността да имаме насреща си един партньор, с който заедно мислим кое е най-добро да се случи за тези общности, за които преди 10 години се събрахме да работим. Много благодаря за тези 10 години и се надявам винаги тоновите ни заедно да се вярват. Каква е каузата на една устойчива програма? Тя всъщност е да научи хората, да им покаже пътя, да променят начина си на мислене, да гледат в бъдещето и да имат хоризонт.